Какво крие наса на тъмната страна на Луната и защо никога не сме виждали нито един ясен видеозапис оттам? За разлика от страната, която виждаме от Земята, далечната страна на Луната е постоянно скрита и странно, почти не съществуват реални кадри. В продължение на десетилетия учените засичат необясними радиосигнали, идващи точно от далечната страна, но никой не може да потвърди какво ги причинява. Има доклади за геометрични форми в кратери, които изглеждат твърде перфектни, почти изкуствени. Някои изследователи вярват, че далечната страна може да крие изоставени извънземни бази или нещо, което никога не е трябвало да бъде открито. Далечната страна е мъртва зона за комуникация. Никакъв директен сигнал не може да достигне Земята. Всеки дрон, ровър или сателит се нуждае от специална релейна система, така че защо НАСА не е изпратила такава? Носят се слухове за тайни мисии, които са достигнали тъмната страна, но всички кадри остават класифицирани. И така, какво наистина се крие в мрака? Древни структури, изгубени цивилизации или нещо, което чака да бъде открито? On-screen текст. Истината все още е скрита.